Здравейте, разговаряме с Стоил Фърцов, капитан на Левски Паталеница от град Пазарджик. Днес идвате за своя двубой от Шампионската лига срещу ПФК Чичовци от София, тук на Баухаус Арена. Какво ще заявиш преди срещата? Първо да заявя, смисъл се надявам да стане един футболен празник, да се забавляват и хората отстрани, да стане в матча и който е по-добър да победи. Доколкото разбрах, са добър отбор Чичовци. Ние имаме някакви претенции, че не сме добър отбор. Се надявам вече да стане в матч и да няма глупост. Абсолютно. Чичовци са доста коректен отбор. Тук са шампиони в София. Вие да се похвалите с някакви успехи. Смисъл, ние в Пазарец сме един от доста добри отбори. Там по Торин сме ставали първи. На Аряна участваме, на Каменица. Мисля, че имаме някакви успехи там на местно ниво. Финал на Ариана 2011 имаме с Левски Паталенец във Варна, така че се надявам пак, се повтарям, да стане един хубав двубой. Тоест, вие сте така един обигран състав, идвате днес? Ми, може да се каже, да. И смисъл, почти всичките сме играли на малки врати. Пак на Пазарик се тренирам на едно такова изкуствено. Така че имаме понятие за какво става въпрос. Как виждаш конкуренцията при вас във вашата лига в Пазарджик? Ми, смисъл, доста по-слаби смисъл отбори има. Тим даже не като лига, ми те турни са прави там и ние станахме първите този турнир и затова не поканихме ние да участваме тук в София, в Шампионската лига. За реванша, ще има ли подкрепа в Пазарджик? Да, надяваме се да има подкрепа. Пак е там и прилично, като тук игрището. Нормални условия и се надявам и тук и там да стане празник. Имате ли някаква тактическа подготовка преди среща? Може би да търсите тук равенство или... Не, ние всеки двубой излизаме за победа. В началото може би малко по-затворено, но ние не сме такъв отбор да се затвори, само да ритат топката. Ние се опитваме да играем футбол и мисля, че ще го покажем. Абсолютно съм съгласен. Тук всички фенове по трибуните на Баухаус Арена ще видят един красив спектакъл, който ще се творите заедно с Чичовци. Пожелаваме ви успех преди тази напрегната среща и дано по-обрия спечели и да продължи напред в Шампионската лига.